председател доктор Янков, уважаеми председател на Общинския съвет господин Сабанов, уважаема госпожо заместник-кмет на Силистра госпожа Стоилова, днес празнуваме два празника – Ден на победата над фашистска Германия и Ден на Европа. Изминаха 66 години, откакто замлъкнаха оръдията, залповете на оръдия, катюши и авиобомбите, настъпи мир в Европа. Европа се отърси завинаги от кафявата чума на немските бълчища, които завладяха Европа чак до пределите на Москва и Ленинград, северната Венеция на Европа. Благодарение на непобедимата съветска армия, преоръжена с отлични полководци като маршал Толбухин, маршал Жуков, през 1942-1943 година нанесоха над Курск, Брест и Сталинград съкрушителни поражения на германските пълчища. Само за 2 години те освободиха съветската страна, помогнати от англо-американските и френски войни, които чак през 1944 година се включиха, като разбраха, че съветските войни ще победят Германия. На 7 септември 1944 година славните съветски войни навлязоха в България и нашият народ посрещна като освободители за втори път съветските славни войни. Българският народ, подготвен от прогресивните сънародници, бързо се преориентира, изгони фашистските поробители и подготви армията и народа за война срещу нацистите.